Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор. Няма жена, която да не се заглежда по бижута. А в Шри-Ланка се срещат 43 вида скъпоценни и полускъпоценни камъни, като в най-голямо изобилие е сапфирът. Тук са намерени едни от най-красивите и скъпи сапфири, като този в пръстенът на леди Даяна. Шри-Ланка е сред най-големите износители на камъни. Слоят, където се откриват камъните, е много близо до повърхността. Буквално изкопават трапове и намират скъпоценни камъни. Островът е с вулканичен произход. Преди хиляди години изригнал вулкан на морското дъно, издигайки острова и всички скъпоценности над водата. В планините слоевете с камъни са почти на повърхността. Водните басейни също са богати на съкровища. Общо взето, не си копнал, не си намерил камъни. Дори дълбочината на шахтите на мините е 10-20 метра. Хоризонталните шахти могат да бъдат до 20-30 метра. Не се позволява използването на механизация. Всичко е ръчен труд. Идеята е да не се добиват много камъни на куп, за да не се обезценяват, а и да не се експлоатира много природата. Площта на една мина е много малка. Изкопава се вертикална шахта, а след това започват да правят хоризонтални тунели. Мината може да се използва максимално 6 месеца. След това се заравя и се отива на друго място. Като материали отново се използват само естествени – дървени трупи, бамбук и трева. За местните скъпоценните камъни са важни, но запазването на природата е още по-важно. Самият процес също изисква доста труд, внимание и познание на камъните. Да намериш сред стотица обикновени камъни скъпоценен, който на пръв поглед изглежда като другите, си е не само късмет, а и умение. Това е най-голямата фабрика за скъпоценни камъни в Шри-Ланка. За да си представим целият процес по добива им, дори е запазена стара мина, която можем да разгледаме. Над една четвърт от територията на Шри-Ланка е покрита със скъпоценни камъни. В изложбената зала могат да се видят различни камъни, не само шлифовани, а и в груба форма. От всички видове камъни, добивани тук, най-известен е сапфирът. Откриват се различни цветове, а синият е с много специфичен цвят. Сапфирите от Шри-Ланка са с най-високо качество в света. Той е вторият по твърдост след диаманта. Това е камъкът на аристокрацията заради красивия син цвят. Той може да бъде различни цветове, въпреки че го свързват само с синьото. Минералът, който го изгражда, е корунд. Сапфирът може да бъде прозрачен до много тъмно син. Средното синьо е най-добрият и ценен цвят тук. При различни примеси се получават зелени, жълти и розови сапфири. Ако се добави хром към същият минерал, става червено – рубин. По произход е вид сапфир. Най-скъпата шлифовка е звездовиден камък. Това е така, защото се използва специфична структура на камъка, а не всеки има такава. При тази шлифовка камъкът е гладък, а пречупвайки светлината на повърхността се образува звезда. Оттук можете да си купите и много редки камъни в света, като специфичен аквамарин, зелен гранат, котешко око, бял и син топаз и други видове минерали. Шлифоването на камъни също е на ръка. Внимателно се оглежда камъка и се преценява как да се оформи, за да даде най-малко брак. Бижутерите трябва да познават и структурата, за да знаят как точно да го шлифоват и да го покажат в целият му блясък. Според формата и размерите се избира подходящо разрязване, като при най-скъпите камъни основният стремеж е да се оползотвори най-голяма част от изходният материал. Фасетите на скъпоценният камък представляват шлифованите му страни. Единствената им роля е да отразяват светлината така, че да подчертават вътрешната красота на камъка по възможно най-добрият начин. От изкусните ръце на майсторите излизат уникални бижута, които можете да закупите в магазина. И не оставайте с илюзията, че просто ще разгледате и ще излезете от тук. Няма такъв шанс.
Бижутата се предлагат в злато и сребро, като цените зависят от камъка, който избирате – големина, цвят и шлифовка. Хубавото е, че можете да се пазарите и първоначалната цена да се стопи до доста приемлива. Успешен пазар! Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор.